Забрави за скучната нова година вкъщи. Представи си да броиш секундите до 2026 с чаша шампанско в океана. От 26 декември до 2 януари може да изживееш най-невероятното приключение на борда на Коста Фортуна. Посрещаме 2026 с чаша шампанско на палубата и гледка към океана. Маршрутът е като от филм. Лас Палмас, Палма де Майорка, Мадейра, Тенерифе, Лансароте, Мароко и пак Лас Палмас. Това е нова година, която няма да забравиш никога. Ако искаш и ти да разбереш как може да си позволиш подобно пътуване, пиши ми във Viber или WhatsApp +44 74 76 01 55 15. Номерът ми е първи коментар. Чакам те!